А сега към една жена, която е една от легендите на българския тенис и проправя път като треньор на трите си дъщери, които също има своя уникален път в световния тенис. Днес, освен че е треньор, е и баба на колко общо внуци? 7. Добро утро на Юлия Бърбарян. Сега. Много се радвам, че гостувате. Благодаря ви за поканата. 7, колко момичета? 4 момичета и 3 момчета. Подхванали ли сте ги вече с тенис ракетата? Имат си майки и бащи. А вие? Те отговарят за тях. Месите ли спортуват, но спортуват и други спортове, езда, футбол. Ще видим. Накрая може и да надделеете. Аз ли? Да. Въобще не се обаждам. В началото ми се иска да започнем с вчерашните успехи, които цяла България гледа на Григори и на Цвети Пиронкова и на индивидуално при Григори Димитров и съответно на придвойките между Григор и Цвети и американците. Ще видим откъси и ще започвам да си говорим. Това са кадри, които са от вчера. Аз очаквах да има и звук, но не се чуват, за съжаление. Но това, което всички видяхме вчера в България, беше този прекрасен успех, който направиха. Какво ви направи впечатление? Гледахте ли вчера? Гледахте, мисля. Гледах. Не гледах смесените двойки до края, защото имахме часове с нашите си деца. Но първо искам да изкажа голяма благодарност към семействата на Григор Димитров и Цветана Пиронкова, защото главната заслуга е тяхна, че са възпитали, отгледали тези прекрасни деца и са ги обучили да играят хубав тенис и се радвам, че доставиха удоволствие на цяла България и не на последно место служат за пример на подрастващото поколение, не само в България, по целия свят. А защо винаги зад големите тенисисти трябва да стои по един, така, най-общо казано, луд родител? Да. Ами така е. Така е. Спортът ни е свързан с много участие в състезание. Ето, виждате, Григор вчера играе блестящо, днеска вече няма сила. И току-що чух тук по новините, че се отказа от турнира. Да, от турнира в Сидни, за който е пътувал 5 часа със самолет от единия край на Австралия до другия. Много е трудно. И ако нямаш един много близък човек до тебе, рискуваш да бъдеш премазан от тази месомелачка още в самото начало. Когато последния път разговарях с Григор, ми каза, че горе-долу по 2 кг се смъкват на едно състезание. Да. На един матч. Може и повече. Зависи от температурите, от атмосферните условия, при които се състезаваш в Австралия. Много горещо, много висока влага на въздуха, която те изпива допълнително и може да свалиш и повече, ако играеш 3-4 мъжете и по 5 часа понякога. Какво предначертавате на двамата, на Цвети Пиронкова? Това са кадри от това, което всъщност, когато виждат зрителите ни, са кадри от момента, в който гледате матча. Да, с децата в нашия клуб. Какво предначертавате на двамата, на Григори и на Цвети? Може ли да се подразя? Това, което... Ами може до голяма степен. Това, което Григор вчера показа за радост на всички, е едно възмъжаване и порасване. Ние Григор го чакаме вече повече от година и нещо да порасне, така да се каже, но явно си иска време. Защо? Вчера... Какъв беше преди? Беше много по-емоционален и губеше излишна енергия в... прахосваше си енергията в ненужни емоции на игрището. Вчера беше концентриран от началото до края. Той матча беше много кратък. Не знам дали имаше и 60 минути. Би осмия в света. Би осмия в света. Мисля, ако не се лъжи, че това е най-голямата му победа до сега. Сега няма значение, че турнира е демонстративен, че не носи точки, но всички ще се съобразяват. Целият световен тенис ще се съобразява с тази победа на Григор, а също така и организаторите на турнира, които ще ги поканят и до година. Тоест, мислите ли, че пътя им е нагоре? И на двамата?
Въздържате се за цвети, да казвате. За цвети малко се въздържам. Не искам по никакъв начин да омаловажавам нейното постижение до тук. Блестящо е. Бихме искали всички да показва още и няма да се учудя, ако покаже напредък и от тук нататъка. Все пак е на 23 или 24 години, но пътя е пред нея. На Григор малко повече разчитаме, защото все още е по-млад на 20 години. Не, че Цвети е стара, да не прозвучи така. Багдатис, примерно, на колко години? Вчера гледах пак някакъв матч с него. Не знам, не мога да ви кажа. Защото има хора в тениса, които са на възраст и това не пречи. Предполагам, усилията са повече. Напротив, съдейки по дъщеря ми Маки, която вече е на 30 не знам колко и с две деца, толкова много и се играе, защото казва, знам толкова много. Но помадряваш, но физиката вече не издържа. Те искаха ли да играят тенис, дъщерите? Или никой не ги е питал. Бяха деца на работеща майка, беше треньорка. Те израснаха с мене на стадиона на ЦСКА. Мразиха ли тениса като деца? Не са ми казвали. Сигурно. Аз откакто прочетох една биография, която всеки път, като разговарям с човек от тениса, я споменавам, но тя е на Андре Агаси, в която обяснява колко много е мразил тениса заради баща си. Да. И че баща му, докато купува къща, е гледал дали има всъщност достатъчно разстояние в двора, за да се направи тенис корт. А не се е интересувал има ли хол, кухня, детска стая или така. И ви ли бяхте по същия начин? Да. Защо е тая любов към тениса? Вие сте от арменска фамилия. Откъде тръгва? Някой преди вас играл ли е тенис? Това е интересното, че и бащата на Агаси е арменец и той се е казвал Рецидив Майк. Някакъв. Отива в Америка като моя баща. Моя баща се казва Манук, неговия баща се казва Емануел, но и двамата като отиват в Америка се кръщават Майк по-американски. Има много сходни неща. За него не мога да кажа, за себе си мога да кажа, че това съм знаела, това съм правила, учила съм заедно с българска и с английска филология съм. Станах шампионка, станах треньорка по тенис. А кой ви запали, баща ви? Баща ми, да. Той играеше ли? Баща ми е бил часовникар, Бог да го прости, и в арменски клуб, тук в София, е ритъл футбол. Бил е запален спортист, почнал е да играе тенис и той ме учи. Това беше в средата на миналия век. И при вас ли не е било въпрос на избор, когато тръгнахте да се занимавате с тенис? Баща ви ли беше човека, който ви каза, хващаш ракетата и тръгваш? Вижте какво, да не забравяме, че говорим за различни времена. Да. Тогава децата си не ги питахме, искаш ли това, искаш ли онова. Просто времената бяха различни и сега има много повече свобода. Кое е по-добре? Онова или сега? В никакъв случай не ми е мъчно за онова време, освен това, че бях млада. По никакъв друг повод не може да ми е мъчно за онова време. Сега хората са много по-свободни, могат да изповядат правото си на избор, което е свещено право, не само в спорта, който могат да изберат, а и във всяко друго нещо, какво ще се хранат, какво ще се обличат, какво ще учат. Това прави ли ги по-объркани? Ами, свободата дава... да, свободата е нещо... Не се носи лесно и както... Дон Кихот е казал на Санчо, свободата, Санчо, свободата, това е едно от най-свещените блага на човека, не мога да цитирам точно. Да, свободата носи много избор, но и много отговорности. Вие всъщност имате един период, в който титлите ви се редуват с ражданията. Играва ли сте бременна? Да. И съм печелила държавен шампионат. Кой месец бяхте?
На 6 октомври на рождения ми ден, едната година, Катя е родена на 7 май, другата, мисля, че последните дни на третия месец. Но това не, по-голямото ми постижение е това, че след като родих Маги на 88-я ден след раждане на трето дете, ставам пак шампионка, да, при слабата българска конкуренция, но все пак си го броя за голям успех. Как влизахте във форма? О, не ме питайте. Не ме питай. Какво правих? Имаше едни стълбички на ЦСКА, от които от кортовете си влизаше в футболното игрище. Те бяха доста стъпала, може би 50-60 стъпала, нагоре-надолу, нагоре-надолу. И всеки ден по-бързо и по-бързо и нагоре-надолу. И кросове, и штанги, и всичките неща, които в онова време можеше да направи човек. А бебето? Бебето долу в количката. Мисъл, не тичате с него нагоре-надолу. Не. Бебето долу в количката го тантуркаше всеки, който мине, главно каките му. Кога видяхте първия успех? Т.е. видяхте, че някой от дъщерите ви все пак има таланта. Усещахте ли го още в първите им години? Или? Нищо не съм усещала. Всичко беше толкова трудно, толкова тежко, толкова... Разкажете, какво означава това? Какво се крие за думите толкова тежко? Ми страшно много часове на игрището. Игра до физическо натварване, което в спорта се казва до отказ. На по-разбираем език е до припадък. Просто чувстваш, че повече не можеш да дишиш, но продължаваш да бягаш, да скачаш. Да, главно те. Защо? Защо искахте толкова да пробият? Ми, както ви казах, това съм знаела, това съм правила. Това им дадохте? Това съм знаела, това им дадах, да. Много така хора от световния тенис с така прекрасни кариери разказват, че те имат определени ритуали. Да не им, включително и Григор наскоро разказваше, да не му пипат тенис ракетата, той да си прави сака, така, така, така. Всички вие имате ли тези фобии, които са свързани с световния тенис? Не знам за децата ми, не съм го разбрала, може би тайничко някое нещо си е правила, в никакъв случай не е било фобия, може да е било някакво много маничко суеверие, но тъй като аз съм абсолютната противоположност на това, аз не вярвам на врачки, не вярвам на извънземни, аз вярвам единствено и само на двете си ръце и на това, което е тук. Така че, но имало е много тежки случаи. Борг, например, големия шампион, доскоро май, че беше недостижима, може би има и рекорди, които никой няма да му ги постигне, като брой на Ролан Гароси и Уимбълдъни, които един след друг е печелил по 5-6 пъти. Той е бил изтъкан от такива суеверия и мисля, че до голяма степен невъзможността да се справи с това безумие го отказа още много млад, на 25 години. Там имаше една друга причина, но това не се носи лесно. Ставаш роб, робуваш на нещо, което, с което в даден момент ти идва повече, отколкото можеш да понесеш. В книгата ви четох, че сте пътували при тежки условия, много тежки финансови условия. Спали сте по мазета. Е, разбира се. Нормално. Пак се връщаме за онези години, в които... Имам предвид не само вие, но и дъщерите ви, когато сте пътували за състезания. Да, да, разбира се. Кога тенис се започна да си връща финансово? За нас започна да се връща страшно бързо. Лев, помните ли, че така се казваше тогава? Не. Ще се отметна от думите си. Имам благодарност персонална към този, към онзи за свършвани услуги, но като финанси не сме получили нищо и слава Богу. Така се чувстваме много свободни. Кой е бил най-тежкият ви момент? Най-тежкият ми момент? Аз ги забравям. Аз не помня такива неща. Не. Само хубавите неща ли помня? Ми да. Това е доста... В смисъл, да. Това показва как човек може да върви напред. Да. Това при всички положения. Ако се замисля малко, може и да си спомня, но не искам да се замислям, не искам да си спомням. Ако мога да цитирам девиза на Уимбълдън, това са няколко стиха от много известното стихотворение на Ръдиард Киплинг,
в един превод е ако, в друг превод е ако можеш, и там се казва, ако можеш да посрещнеш триумфа и нещастието, т.е. загубите и победите по един и същи начин, о, тогава богове, царе и съдба ще те следват, ще извърнат към тебе лице изведнъж. Просто ти се отваря всичко, ако бъдеш трезв, ако посрещаш житейските победи и загуби мъдро, което вчера видях в Григор. А така ли успяхте да посрещнете онзи момент, защото в вашата биография, освен успехите, освен силните моменти на дъщерите ви, стоят и онези години, в които семейството беше на прицел заради дела за укриване на данъци. Да. Ами, да, посрещахме ги сравнително спокойно. Не е никак лесно, страшно е тежко, не го пожелавам на никого. Но злото удря винаги силния. Такава е съдбата, така работят нещата. Защото знае, че силния ще оцелее. Два ли само силния? Да, може би, може би. Но ние оцеляхме, бяхме оневинени и сега, съвсем скоро, ще мине и делото, с което аз ще осъдя държавата, моята любима България, но ще я осъдя като пример за всички хора, на които може да се случи подобно нещо и трябва да си търсят правата до края. Да ви върна към трите ви дъщери, близки ли сте в момента? Да. Защото когато минеш през това, твоите родители да са и треньори и в къщи и на корта, предполагам, че в израстването това не е лесно нещо за едно момиче. Да. А вие го повтаряте три пъти, разбира се, успехите са на лице, но все пак приятели ли сте? Да, за какво ви питат? Търсят ли съвети от вас? Не. Не търса. Ма те са големи жени, те са поне 45 години вече. Какви съвети да търсят? Говорим си, да, но си се оправят с живота. Споделяме си. Но избягвам да се изказвам за съвети, защото са големи, имат си мъже. Домът ви празен ли е сега? Някъде в книгата ви ми направи се така се посмях за това, че сега и за една пералня нямате дрехи да съберете. Да. Докато преди е било през глава. Да, но не чувствам, че не чувствам, че къщата ми е празна. Моя дом е моята крепост. Вечер се прибирам в къщи и все едно отивам някъде на курорт. Чувствам се много добре у дома си. А пък с нощи най-малките, Марко и Юлия, спаха при мен. Даже бързайки днеска за тука, Юлинка още спеше и не можах да я видя. Случва ли се и седемте внука да, да. да бъдат хвърлени когато, на котва при вас? Когато Мануела идва в България, което е много често, е ритуал. Първия ден и последния преди заминаването всички деца спат у нас. Още ли сънувате тенис? Аз работя тенис и съм много благодарна на съдбата и на тениса, че ни направи това, което сме. От тук сега къде отиват? На тениса. Колко часа в денонощието са ви тенис? Ми колкото може повече. Аз си го създавам. От мене зависи. Аз мога и да не стъпя там. Аз мога да се припичам по цял ден на Хавайските острови. Но това не ми е интересно и съм благодарна на съдбата, че върша нещо, което ми е интересно и това ме крепи. Какъв мъж може да вирее до такава жена, която има тази енергия? Трябва ли да е на по-бавни обороти? Ами поканете го и него някой път тук. Но все пак равносметката каква е? Е един много добър, много почтен човек. Изключително почтен. Той починен на вашата кариера ли беше? Да. Или... Той също си имаше неговата кариера. Преподаваше вече пенсионер електроника в МЕИ-то.
направи си кариерата, но е бил много отдаден на децата. И да на вас, тази да сутрин не... ви е бутал пак с колата, за да дойдете до тук. Беше много тежко. Да не забравяме, че аз пътувах с едно дете, другите две бяха тук като заложници, много късно, някъде 87-ма година успяхме да излезем и петимата заедно, за което тук беше направена една грешка. Аз съм я описала в книгата си. А пътуването до Америка ли е? Това е поредното пътуване до Америка, но интересното е, че в деня, в който кацнахме в дома на майка ми и на баща ми, лека им пръс, на другия ден ФБР беше пред дома ни. Защо? Те знаеха вече, че сме там. Ами попитаха съвсем приятелски, имаме ли нужда от помощ. Дали ще играете тенис там? Не. Друг е защо? Контекст. Каква е историята? Ако помислите малко, ще се... Еми вижте сега, нашите служби не знаеха, че тръгнахме и петимата. Техните служби знаеха. И попитаха, имате ли нужда от помощ. Аз казах, не, благодаря, оправяме се. И това беше. Това са хуморески такива... От това време, за което на много хора им е мъчно. Питаха ви дали имате нужда от нещо? Да. Опитвам се да стигна до това, кой е казал, че пътувате или как се разбрали, че пътувате, след като нашите служби не са знаели. Еми те... По това време е комунистическа България. Mm-hmm. Вие как си го обяснявате? Ами, че някои хора си вършат работата както трябва. Добре, благодаря ви много за гостуването. Беше ми много аз приятно. Аз ви благодаря. И интересно. Да. И ще поканя и съпруга ви. Поканете го. Да, сега... Желая ви успех. Благодаря, сега останете с тази събота.